Какво става, хора? Аз съм Марти и това е втория клип за този канал. Отново е на Майнкрафт. Днес ще играем тази блок парти, мисля, че се казваше, да? Да, май да. И то там си е пишено. Да, този клип много ще окача, но да, ако чуват излишни звуци, много съжалявам, мога ги махна. Това е от нашата там процедура. Както и да е, това назначение. Добре, започваме. Защо съм текчърпак? Текчърпака ще го оставя в описанието. Това е HiveMC. Ще го оставя в информацията. Това ако не беше така, ще да стана. Както и да е. Това ли? Да е. Уау. Ничего. Това е. Скоро че път ми е малко по-трудно, но по-това. Снимам с друга програма, ако още не сте забелязали. Добре, сега. Фак! Точно на ъгъла. Добре. Ще се пуснем. Останало вече. Пускаме се. Боже. В кое лоби? Е това тук. Бях последния. В смисъл последния, да. Само, какво да говоря докато започне играта. Първо ще си махна пака, ето ви текчърпаците ми. Това е HiveMC, както казах преди малко, ще оставя линка в IP в описанието за премиум акаунти е, за закупена игра. Напишете между другото какво снимам. Не знам какво снимам. Съжалявам, че малко се забавих със следващия клип. Първия го бях качил преди няколко дена. Не мога да говоря. Както и да е. Ще снимам. Не знам какво ще снимам, кажете вие. Да започваме сега с втората игра. Мага! Тук няма памет, хора. Добре, изводи. Това е. Тази програма ще видя как снима, ако трябва да се я купа. Защото сега съм с фри версията. Ако ми харесва да се снима с нея, ще си я купа. Дай ми бук. Къде гри? Ако не... Добре, това е. Колко хора памаха. Така. Окей, тук никой не падна, което... Не, това мисля, че даш точки. Добре, извинете. Добре, за сега е лесно, сега ще стане много по-трудно. Добре. Там
Добре. Как го цъкам? Не знам. Лайв. Не! Окей. Хора. Боже. Както и да е. Сега... Айде, още нещо направим. Те всички се пълна. Отвънка някаква кола. Съжалявам. Така. Помнят се за секунди логиката, което е странно. Не знам как така. А пък уж няма хора. В смисъл, сервер е доста известен. Сигурно го знаете вие. IP-то... Да, каза вече. Какво още? Не знам. Утре за... Тоест на... Не знам кога. Но като кача този клип, след него, след няколко часа, ще кача още един, който ще бъде на... Или на Лига, или на CSGO. Или... Не знам, ще видя. Защо ми кихна? Добре... Боже... Добре... Лесно. Добре, защо ми кикна, бе? Сори... Там... Така... Какво да говоря още? Първият клип малко тъпичко се получи с тази Big Story, където снимах тъпата програма, както и да е. Така. Сам. Първо да кажа... Утре... Не знам кога ще бъде за вас. Също ще има още... Абе... Добре... Последен път правя опит. Ако сега ме кикне... Просто не знам. Така. Пускаме. Тази ще е последната игричка за днес, защото да стане дълъг клипа, доста сигурно, че 15 минути, не знам колко има. Пускай, сега гледайте в първата секунда на кикне, ще ви дам аз. Добре! Ето, готово, добре. Лайт блю. Помня ли някой? Не. Добре. Не. Щях аз да падна. Така. White. Се говори. Съжалявам, ако говоря малко тихичко. Не знам защо. Така, няма значение. О! Не. Не, всички се събраха там. Това. Така. Това беше лесно, като много пънате. Окей. Вау! Това беше хитро, между другото.
както и да е, това ще бъде заключително. Надявам се ви е харесало и да, до скоро.